Морският бриз на Варна носеше солената миризма на пристанището, когато Ектор Сампайо Василев премина през автоматичната порта на имението си в Морска градина. На 42 години, бизнесменът командваше една от най-големите пристанищни групи в региона със същата хладнокръвност, с която водеше личния си живот. Никакви чувства, никакви връзки, само резултати и числа, които имаха смисъл в добре организирани електронни таблици. Беше декември 2023 година, а Варна кипеше от типичното движение на летните ваканции. Цели семейства заемаха пясъците на плажа пред имота му, деца тичаха с топящи се сладоледи в ръцете си, а двойки се разхождаха ръка за ръка по тротуара на булеварда. Целият този шум от човешки живот рязко контрастираше с гробната тишина, която цареше в 800-те квадратни метра на резиденцията му. Триетажната къща, с привилегирована гледка към плажа, дишаше лукс и самота във всяка безупречно декорирана стая. Дизайнерски италиански мебели, внесени директно от Милано, съвременни произведения на изкуството от международно признати български художници и инфинити басейн, който се простираше към синия хоризонт на морето. Просторните стаи отекваха самотните му стъпки, стаите за гости оставаха вечно подредени, без никога да приемат посетители, а гурме кухнята функционираше само за затопляне на готови ястия от изискани ресторанти. Всичко перфектно, всичко изчислено, всичко празно като сърцето на собственика си. 15 години бяха минали, откакто Ектор съзнателно беше избрал това съществуване. 15 години, откакто беше решил, че емоциите са опасни луксове, които сериозни мъже не могат да си позволят. 15 години, откакто беше заключил сърцето си в чекмедже и беше хвърлил ключа в морето, което сега съзерцаваше всяка вечер от самотната си веранда. Ектор остави изпълнителната си папка на мраморната маса от карарски мрамор на входа и отиде до бара в основната всекидневна. Ритуалът винаги беше един и същ, 20-годишно шотландско уиски, съхранявано в бутилка, която струваше повече от годишната заплата на много българи, икономическите новини по 70-инчовия 8K телевизор и абсолютната тишина, която изпълваше всяко кътче на резиденцията като призрачно присъствие. Беше уволнил всички домашни служители преди месеци, предпочитайки самотата пред неудобството да има хора, които се движат из имота му, задават въпроси, проявяват любопитство към личния му живот или, още по-лошо, предлагат състрадание, което той не беше поискал, нито желаеше. Най-скъпото архитектурно бюро в София беше проектирало тези помещения, за да впечатлява важни посетители, международни клиенти и потенциални бизнес партньори. Всеки детайл беше обмислен, за да предава власт, изтънченост и вида успех, който само богатство от няколко поколения можеха да постигнат. Това, което архитектите не бяха предвидили, беше, че къщата ще бъде обитавана само от един човек, някой, който беше превърнал лукса в затвор, а величието в символ на изолация. Звукът на домофона прекъсна тишината на следобеда. Ектор се намръщи, проверявайки швейцарския си часовник на китката. 17 часа и 15 минути. Не очакваше никого, а непланираните посетители бяха дразнение, което се стремеше да избягва на всяка цена. Натисна бутона по-силно, отколкото беше необходимо. Да. Добър ден, господин Ектор. Аз съм Клара Найденова, от фирма «Златен блясък почистване». Дойдох за интервюто, което беше насрочено за днес. Ектор масажира слепоочията си. Беше забравил напълно. Секретарката му беше настояла, че има нужда от някой, който да се грижи за почистването на къщата, аргументирайки, че резиденция от такъв мащаб не може да остане без адекватна поддръжка. Неохотно той се беше съгласил, но само при условие, че това е някой дискретен и ефективен. Влезте. Жената, която премина през градината с декоративни павета, беше пълна противоположност на всичко, което си беше представял. Клара вървеше с твърди и решителни стъпки, носейки проста чанта от добре поддържана кафява изкуствена кожа и облечена в тъмносин костюм, който, макар и очевидно не Марков, беше безупречно чист и изгладен. Кестенявата й коса с златни отблясъци, естествено изсветлени от варненското слънце, беше прибрана в практичен, но елегантен кок, а тъмните й очи излъчваха спокойно решимост, която веднага привлече вниманието на Ектор. Тя не показваше смущение от размера на имота, нито от очевидната стойност на всеки декоративен елемент, който погледът й достигаше.
Нито пък демонстрираше прекомерната покорност, която много доставчици на услуги приемаха, когато влизаха в контакт с хора от неговото социално положение. Имаше нещо в изправената и стойка и в директния начин, по който оглеждаше наоколо, което подсказваше солидно самочувствие, изградено през години на честна работа и отглеждане на семейство с ограничени средства, но много любов. Тя беше на около 35 години, изчисли той, докато я наблюдаваше да се приближава до главната врата от масивен махагон. Имаше нещо в стойката й, което подсказваше сила на характера, изкувана от преодолени предизвикателства, качество, което рядко намираше у хора, готови да работят като домашни помощници за милионерите от Варненското крайбрежие. Беше очевидно, че не беше там поради липса на избор, а по съзнателен професионален избор, вероятно мотивиран от гъвкаво работно време, което й позволяваше да се грижи за други лични отговорности. Начинът, по който наблюдаваше детайлите на фасадата на къщата, не с завист или възхищение, а с практичната оценка на някой, който знаеше точно колко работа ще е необходима, за да поддържа всичко функциониращо, разкриваше истински опит и солиден професионализъм. Ръцете й, които Ектор забеляза, когато тя регулираше през ръмката на чантата си, показваха години на честен труд, без никога да са загубили женската деликатност, която характеризираше личността и господин Василев. Клара протегна ръка с професионална усмивка. Много ми е приятно. Благодаря за възможността. Ектор стисна ръката и за кратко, отбелязвайки твърдостта на ръкостискането и ръцете, които показваха години на честен труд. Заведе я до всекидневната, където обикновено приемаше доставчици и бизнес партньори. Формалната обстановка съответстваше на това, което възнамеряваше да установи, строго професионални отношения. Седнете, Ектор посочи един от кожения футьойл, докато се настаняваше зад масата от палисандрово дърво, която използваше като вторичен кабинет. Да минем направо към същественото. Тази къща е 800 квадратни метра, разпределени на 3 етажа, плюс външната зона за отдих. Търся някой, който да работи 3 пъти седмично, вторник, четвъртък и събота, от 8 до 17 часа. Клара кимна, изваждайки малък бележник от чантата си, за да запише подробностите. Напълно възможно, господине. Работя в бранша от 15 години и имам препоръки от всички семейства, които съм обслужвала. Фирма «Златен блясък» има отлична репутация във Варна и региона. Не ме интересуват препоръки от други семейства, отговорът на Ектор прозвуча по-рязко, отколкото възнамеряваше. Имам няколко специфични правила, които трябва да се спазват стриктно. Първо, този етаж е свободен за нормално почистване. Вторият етаж има 3 апартамента, които могат да се почистват, но този в края на коридора остава заключен и не трябва да се докосва. Третият етаж е моят личен кабинет и също е забранен. Клара вдигна поглед от бележника. Разбрах. Някоя конкретна стая, която предпочитате да избягвам на приземния етаж. Библиотеката, Ектор посочи стъклените врати, които водеха към помещение, обзаведено с книги. Постоянно работя с документите там. Просто бършете рафтовете веднъж седмично, без да премествате нищо от мястото му. Разбира се. А относно почистващите препарати? Имате ли предпочитание към определена марка или вид? Ектор се изненада от въпроса. Тя беше първият служител, който проявяваше такава загриженост. Използвайте каквото сметнете за необходимо. Само избягвайте много силни аромати. Не понасям натръпчиви миризми. Перфектно. Имате ли домашни любимци? Деца, които често ви посещават. Това също влияе на избора на продукти. Не, отговорът прозвуча сухо, почти отсечено. Не приемам посетители. Къщата е само моя. Клара си направи бележка и прибра бележника. Мисля, че всичко е изяснено тогава. Кога бихте искали да започна? Утре. Вторник. Точно в 8 часа. Ще бъда тук, тя стана, изглаждайки тъмносиния си костюм. Само още един въпрос, ако ми позволите. Ще бъдете ли вкъщи по време на работното време? Обикновено излизам в 9 и се връщам след 18 часа. Понякога мога да бъда в кабинета на 3-я етаж през някой следобед, но рядко се намесвам в работата на доставчиците на услуги. Ектор я придружи до вратата, наблюдавайки я как се връща през градината към електронната порта.
Имаше нещо различно в Клара, макар че той не можеше да определи точно какво. Може би беше липсата на покорност, която очакваше да намери, или естественият начин, по който тя задаваше практически въпроси за работата, без никога да звучи натрапчиво или любопитно относно лични аспекти от живота му. Може би просто беше странното усещане да разговаря с някого като с нормален човек, а не просто самотния милионер, в когото се беше превърнал. Той се върна автоматично към бара и си наля още едно уиски, опитвайки се да отблъсне странното усещане, което разговорът беше оставил. Беше като някой да е отворил прозорец в къща, която беше с всички завеси спуснати от 15 години, позволявайки на слънчев лъч да освети забравени ъгли, които той предпочиташе да държи в полумрак. 15 години живееше сам в тази къща, а самотната рутина беше перфектно приспособена към емоционалните му нужди. Не се нуждаеше от усложнения, не искаше промени и със сигурност не желаеше някой да нарушава внимателно изградения баланс на неговото бронирано съществуване срещу всякакъв вид лично ангажиране. Звукът на корпоративния телефон прекъсна мислите му, връщайки го към познатата реалност на бизнеса, която поглъщаше 18 часа от всеки ден. Беше Роберт Маринов, негов партньор и оперативен директор на пристанищната група, който се обаждаше с новини за бюрократични проблеми, които забавяха важна пратка кафе за Европа. Износът се сблъскваше с някои митнически пречки, които изискваха незабавното му внимание и евентуално спешна среща с представители на федералното правителство на следващата сутрин. Ектор се потопи в техническите подробности на разговора с облегчението на някой, който се връща в познатата територия на числата, търговските стратегии и проблемите, които можеха да бъдат решени с пари, влияние и бизнес компетентност. Там беше естествената му среда, светът, където способностите му бяха признати и уважавани, където всяко предизвикателство имаше логично решение и всеки проблем можеше да бъде количествено определен в перфектно организирани Excel таблици. Когато най-накрая затвори телефона след 40 минути технически дискусии относно пристанищната логистика и стратегиите за заобикаляне на митническата бюрокрация, вече беше напълно тъмно. Светлините на пристанището блестяха в далечината като паднали звезди в тъмната вода, семесвайки се с истинските съзвездия в ясното декемврийско небе. Варна спеше с хипнотизиращия ропот на вълните, разбиващи се в пясъка, и далечния звук на товарни кораби, които пристигаха на разсъмване, натоварени с истории от други континенти. Ектор приготви проста вечеря в немската гурме кухня, която рядко използваше за нещо повече от затопляне на готови ястия от най-добрите ресторанти в града. Докато чакаше най-новото поколение микровълнова печка да приключи с затоплянето на изпълнителното ястие, което беше донесъл от офиса, сьомга на грил с органични зеленчуци от японски ресторант, който таксуваше 300 лева на ястие, мислите му необяснимо се върнаха към следобедния разговор и към трайното впечатление, което тази жена беше оставила в организирания му ум. 15 години внимателно култивирана изолация бяха превърнали всяко социално взаимодействие в събитие, достойно за подробен анализ, сякаш беше рядък феномен, който заслужава задълбочено проучване. Клара не беше показала прекомерно любопитство към личния му живот, не беше правила коментари за очевидно непропорционалния размер на къщата за самотен човек, нито беше демонстрирала лошо прикритата завист, която много хора проявяваха, когато влизаха в контакт с очевидното му богатство. Тя се беше държала като опитен професионалист, фокусиран изключително върху работата, която щеше да бъде изпълнена, спазвайки граници, които дори не се налагаше да установява вербално. Може би точно това му трябваше, някой, който да изпълнява професионалните си задължения, без да се опитва да установява каквато и да било лична връзка, която би могла да усложни щателно организирания живот, който беше изградил. Някой, който да поддържа къщата да функционира като добре смазана машина, каквато трябваше да бъде, без да нарушава внимателно изградения му тухла по тухла мир през годините. Микровълновата печка издаде звуковия сигнал, който отекна в тихата кухня, прекъсвайки продължителните му размишления. Ектор извади димящото ястие и отиде до верандата с изглед към морето, където обикновено вечеряше сам, наблюдавайки нощното движение на града, който се беше превърнал в негов златен затвор. Нощният бриз носеше аромата на тропически цветя от градината, смесен с характерната морска миризма на региона, създавайки атмосфера, която би трябвало да бъде романтична, но само засилваше избраната му самота. Докато вечеряше в абсолютна тишина, наблюдавайки последните къпещи се, които напускаха плажа,
осветен от модерните стълбове на наскоро ревитализираната крайбрежна алея, Ектор си позволи рядък момент на съзерцание върху изборите, които го бяха довели до този конкретен момент от съществуването му. На 42 години той беше изградил бизнес империя, която беше уважавана и възхищавана по цялото българско Черноморие и в няколко страни от Южна Америка. Притежаваше повече пари, отколкото можеше да похарчи за няколко последователни живота, имоти в 3 различни държави и достатъчно политическо влияние, за да формира важни търговски решения, които засягаха хиляди работни места в пристанищния регион. Въпреки това, докато наблюдаваше закъснелите семейства, които вървяха по плажната алея, носейки заспали деца на ръце й. Разговаряйки оживено за приключилия забавен ден, странно и дълбоко обезпокоително чувство се настани в гърдите му като тежък камък. Беше чувство, което той се беше научил да потиска с обсебваща работа, безкрайни бизнес ангажименти и щателно организираната рутина, която поддържаше живота му да функционира като прецизна немска хронометрична машина. Той приключи вечерята по-бързо от обикновено и се оттегли в главната спалня на втория етаж, помещение, декорирано от френски дизайнер в неутрални и изискани тонове, с внесени функционални мебели и легло тип King Size, което изглеждаше още по-голямо в самотата на варненските нощи, които се повтаряха едни и същи от десетилетия и половина. Телевизорът с плосък екран беше програмиран да се включва автоматично с сутрешните новини на CNN International, а централната климатизация поддържаше температурата винаги на 22 градуса по Целзий, точно както той я беше програмирал преди години. Преди да заспи, следвайки неизменна рутина, която изпълняваше всяка вечер от години, Ектор провери корпоративните си имейли на най-новото поколение таблет и прегледа на дневния си график за следващия ден, който секретарката му беше организирала. 3 важни срещи с международни клиенти, 2 видеоконференции с търговски партньори от Меркосур и сключване на договор за износ на соя, който се договаряше от месеци с китайска компания. Още един ден, напълно изпълнен с дейности, които щяха да поддържат ума му зает, продуктивен и далеч от всяка мисъл, която би могла да постави под въпрос здравината на емоционалната крепост, която беше изградил около живота си. Докато наместваше внесената възглавница и се настаняваше в леглото, което струваше повече от апартамент от среден клас, образът на Клара премина за кратко през мислите му като неочакван проблясък. Утре тя щеше да бъде там, движейки се из вечно тихите помещения на къщата, внасяйки човешко движение в пространства, които от месеци познаваха само неговото самотно присъствие и ехото от стъпките му по мраморните коридори. За мимолетен миг Ектор си позволи да си представи какво би било да има редовна компания по време на хранене, непринудени разговори, които да запълват потискащата тишина, звука на човешки гласове, изпълващи празните коридори с истински живот. Но бързо отблъсна тези опасни мисли, както винаги правеше, когато умът му се опитваше да се скита в забранени емоционални територии. Беше избрал самотата по най-добрите възможни причини, основани на болезнени преживявания, които никога повече нямаше да позволи да се повторят, и никаква домашна помощница, колкото и професионална. И уважителна да беше, нямаше да промени здравата и внимателно изградена структура на неговия брониран живот. Ритмичният звук на вълните, разбиващи се в плажа, постепенно го приспа, и Варна заспа още една нощ със своите вечни истории за смели мореплаватели, амбициозни търговци и мечти, които пристигаха по море всеки ден, донесени от кораби, натоварени с надежда и безкрайни възможности. Клара пристигна точно в 8 часа на следващата сутрин, точност, която щеше да се превърне в една от нейните запазени марки през следващите месеци. Носеше професионален куфар със специализирани почистващи препарати, щателно организирани в специфични отделения, и дискретна, но искрена усмивка, която озаряваше лицето й, все още белязано от студената варненска декемврийска утрин. Ектор довършваше самотната си закуска в кухнята, когато чу домофона да звъни с хронометричната прецизност, която той толкова ценеше, и за първи път от много месеци не усети обичайното автоматично дразнение от прекъсването на внимателно калибрираната си сутрешна рутина. Звукът на звънеца отекна по тихите коридори на имението като невиждано събитие, прекъсвайки гробната тишина, която се беше превърнала в постоянния саундтрак на неговото съществуване. През последните 6 месеца на пълна домашна самота, единственият човешки звук, който проникваше през тези стени, бяха далечните гласове на къпещите се на плажа и веселите викове на децата, които играеха на пясъка през оживените уикенди на варненското лято.
Добър ден, господин Ектор. Клара от «Златен блясък». Влезте. Главната врата е отворена. Тя премина през озеленената градина със същата сигурна решителност като предния ден, и Ектор забеляза, че е облечена в безупречно чиста светлосиня униформа с логото на фирма «Златен блясък», дискретно бродирано на лявата й гърда. Тъканта беше с по-високо качество от това, което обикновено виждаше в униформи за домашни услуги, което подсказваше, че фирмата наистина се грижи за професионалното представяне на своите служители. Нещо в този професионален и компетентен вид го успокои напълно, потвърждавайки, че е направил правилния избор, като е избрал утвърдена и уважавана фирма, вместо да наема някой по случайна препоръка или обяви. Начинът, по който тя организираше материалите си в пералното помещение, разкриваше десетилетия практически опит. Всеки продукт имаше своето специфично място, всеки инструмент беше чист и в перфектно състояние за употреба, и имаше очевидна методология във всяко движение, която демонстрираше истински професионализъм, изграден през много години на обслужване на взискателни клиенти в региона. Добър ден, Клара го поздрави естествено, докато организираше материалите си в пералното помещение. Ще започна от баните на приземния етаж и след това ще се кача до свободните апартаменти на втория етаж. Имате ли предпочитание за реда на стаите? Направете каквото смятате за най-добро. Ще изляза след няколко минути. Ектор довърши черното кафе и събра документите, които трябваше да прегледа по пътя към централния офис на пристанищната група. Докато прибираше книжата в изпълнителната си папка, слушаше звуците, които Клара издаваше, докато работеше, твърди, но внимателни стъпки, лекият шум от местенето и връщането на мебели на място, и от време на време тих шепот, който показваше, че си тананика, докато изпълнява задачите си. Беше странно да има отново човешко движение в къщата. През 15-те години изолация, Ектор беше свикнал с абсолютната тишина, нарушавана само от далечните шумове на трафика по булеварда и постоянния звук на морето. Сега, за първи път от много време, резиденцията изглеждаше наистина обитавана. Преди да излезе, мина през всекидневната, където Клара подреждаше възглавниците на дивана с щателна грижа, която го впечатли. Тя беше сменила изкуствените цветя в центъра на масата с проста, но елегантна аранжировка, използвайки естествени растения, които беше донесла в куфара си с материали. Надявам се, че нямате нищо против промяната, Клара забеляза погледа му, вперен в аранжировката. Естествените цветя придават повече живот на обстановката, а тези теменушки издържат добре в затворени помещения. Добре, Ектор се поколеба за момент. Ще се върна в 18 часа. Ако имате нужда от нещо, телефонът ми е в бележника до стационарния телефон в кухнята. Много благодаря. Приятен работен ден. Естествената сърдечност на Клара го съпътстваше през целия път до центъра на Варна. Тя беше различна от прекомерната покорност, която някои доставчици на услуги демонстрираха, и също така нямаше натрапената интимност, която други се опитваха да установят. Просто истинско възпитание, което правеше съжителството приятно. Денят в офиса премина с методичната ефективност, която характеризираше всички негови професионални дейности. Последователни срещи с оперативния екип относно стратегии за оптимизация на логистиката, подробен анализ на седмичните доклади за пристанищното движение, които показваха постоянен ръст през последните 3 месечия, и двучасова видеоконференция с аржентински вносители, заинтересовани от значително разширяване на операциите в района на Варна. Роберт Маринов, негов партньор и най-добър приятел повече от десетилетие, коментира по време на бизнес обяда в ресторанта, който посещаваха религиозно 3 пъти седмично, че Ектор изглежда видимо поспокоен и по-малко напрегнат от обикновено. Роберт беше един от малкото хора, които познаваха Ектор от преди трагедията, която беше променила личността му преди 15 години. Те бяха учили заедно в университета по бизнес администрация, работили като стажанти в една и съща бизнес група и заедно бяха изградили пристанищната империя, която сега командваха с международно призната компетентност. Ако някой можеше да забележи фини промени в поведението на Ектор, този някой определено беше Роберт. Спали по-добре вчера, Роберт режеше сьомгата на грил от бизнес ресторанта, където обикновено обядваха в понеделник, сряда и петък. Днес си с различна енергия. Просто една добра нощ сън, Ектор отклони разговора, концентрирайки се върху финансовите отчети, които преглеждаше дори по време на хранене.
Не искаше да признае, дори пред себе си, че се беше събудил без обичайната тежест на раменете си. Може би беше перспективата да се прибере вкъщи и да намери всичко вред, или просто фактът, че беше делегирал отговорност, която подсъзнателно го притесняваше. Когато се върна в имението в края на следобеда, точно в 18 часа, както винаги правеше, Ектор веднага беше посрещнат от фин и изискан аромат на естествена лавандула, който се носеше по коридорите като благотворно и приветливо присъствие. Ароматът не беше изкуствено силен или натрапчив като химикалите, които някои почистващи фирми използваха, а по-скоро деликатен и свеж, създавайки атмосфера на дълбока чистота, без да дразни сетивата или да създава обонятелен дискомфорт. Къщата беше напълно преобразена през 10 часа, докато той отсъстваше. Всяка повърхност от мрамор, гранит и благородно дърво блестеше безупречно под индиректните светлини на архитектурната осветителна система. Подовете отразяваха светлината на чешкия кристален полилей като перфектно огледало, и имаше обновена и щателна подредба във всеки детайл, който обучените му за съвършенство очи можеха да достигнат. Беше очевидно, че Клара не просто почистваше повърхностно, а се грижеше за всяко помещение с внимание към детайлите, което само наистина опитни професионалисти могат да предложат. Още по-впечатляващи бяха малките естетически корекции, които тя беше приложила, без никога да променя фундаментално оригиналната декорация, създадена от скъп дизайнер. Възглавниците на диваните бяха подредени по по-приканващ начин, книгите на рафта бяха пренаредени не само по височина, но създавайки визуално поприятни композиции, и дори декоративните предмети изглеждаха по-добре позиционирани, за да създадат визуална хармония във всяко помещение. Клара си беше тръгнала, но беше оставила дискретна бележка на кухненския плод. Господин Ектор, организирах някои почистващи препарати в шкафа в пералното помещение и смених кърпите в баните. Връщам се в четвъртък. Лека нощ. Клара. Почеркът беше внимателен, а съобщението демонстрираше внимание към детайлите, което той не беше поискал, но което беше изпълнено естествено. Ектор прибра бележката в чекмедже, макар да не знаеше точно защо. По време на самотната вечеря на верандата той забеляза, че стъклата на прозорците са кристално чисти, което позволяваше по-ясна гледка към светлините на пристанището. Градинските мебели бяха пренаредени по по-приканващ начин, и дори растенията в ландшафта изглеждаха по-пишни, вероятно поради внимателното поливане, което бяха получили. В четвъртък Клара пристигна точно в 8 часа отново, поздравявайки го със същата учтива и професионална естественост като предишния път. Този път Ектор реши да я наблюдава как работи в продължение на 15 минути, преди да замине за офиса, любопитен за методите, които тя използваше, за да постигне толкова впечатляващи резултати. Имаше научно ефективна методология във всяко движение, което изпълняваше. Тя не губеше време или енергия за ненужни дейности, но също така не пропускаше нито един детайл, който се нуждаеше от специализирано внимание или допълнителна грижа. Беше очарователно да се наблюдава как някой може да превърне домакинската работа във форма на практическо изкуство. Клара местеше мебелите с грижата на някой, който борави с ценни музейни експонати, почистваше всяка повърхност с прецизността на хирург и пренареждаше предметите с естетическия поглед на професионален декоратор. Не беше просто почистване, беше пълна реставрация на хармонията и функционалността на всяко помещение. Мога ли да задам личен въпрос? Ектор я намери да подрежда книгите на рафта в телевизионната стая, създавайки композиции, които бяха едновременно функционални и визуално приятни. Въпросът прозвуча по-спонтанно, отколкото възнамеряваше. През 15 години той беше избягвал всякакви разговори, които надхвърляха строго професионалното с доставчици на услуги, но имаше нещо в Клара, което правеше човешкото взаимодействие естествено и удобно, вместо натрапено или инвазивно. Разбира се, господине, тя отговори, без да прекъсва работата си, но леко обърна лице, за да демонстрира пълно внимание. От колко време работите като домашна помощница? Имам предвид, имате много. Професионална техника. Клара напълно прекъсна това, което правеше, и се обърна, за да го погледне с онези тъмни очи, които излъчваха интересна смесица от практическа интелигентност и истинска човешка топлина. 15 години, господин Ектор. Започнах, когато дъщеря ми Беатрис беше много малка, спешно се нуждаех от работа, която да ми даде гъвкаво работно време, за да се грижа за нея сама.
Сама, въпросът излезе, преди да успее да го цензурира, разкривайки лично любопитство, което го изненада. Да. Бащата на Беатрис изчезна, когато разбра, че съм бременна. Типичен незрял мъж, който не беше готов за отговорност, тя говореше без горчивина, просто с естествеността на някой, който отдавна е преработил това преживяване. В началото беше трудно, но открих, че съм по-силна, отколкото си представях. Ектор усети обождане от нещо, което му отне няколко секунди да идентифицира като истинско възхищение. А дъщеря ви, как е тя сега? Вече е прекрасна възрастна жена, майчината гордост напълно озари лицето на Клара по начин, който я направи още по-красива. На 22 години е, учи медицинска сестра във Варненския свободен университет и работи на непълен работен ден като помощник в болница в Балчик, за да покрива разходите си за обучение. Тя е независима, решителна и има огромно сърце да помага на страдащите хора. Трябва да е много удовлетворяващо да я виждате да следва кариера в областта на здравеопазването, особено като се имат предвид жертвите, които сте направили, за да я отгледате. Това е нейната мечта от дете, знаете ли. Когато беше на около 8 години, вече казваше, че иска да бъде медицинска сестра, за да се грижи за болни и тъжни хора. Клара се усмихна с майчинска нежност, която докосна нещо дълбоко в гърдите на Ектор. Винаги е имала това естествено призвание да се грижи. Мисля, че го е научила от мен, защото прекарах живота си, грижейки се за нея, за шефовете, за къщите, където работя. Следващият въпрос на Клара го хвана напълно неподготвен, разрушавайки динамиката на разговора, който той си мислеше, че контролира. А вие? Имате ли голямо семейство? Братя, родители, деца? Това беше точно онзи тип личен въпрос, на който Ектор беше избягвал да отговаря през 15-те години съзнателна социална изолация, но сега се намираше пред ситуация, която изискваше някакъв вид честен отговор. Не можеше просто да игнорира въпроса или да смени темата, след като беше проявил любопитство към нейния живот. Не. Само аз. Настъпи момент на мълчание, което не изглеждаше неудобно за Клара, но остави Ектор леко неспокоен. Тя кимна естествено и продължи работата си, без да показва прекомерно любопитство или дискомфорт от лаконичния му отговор. На следващата събота Ектор реши да работи от вкъщи сутринта, настанявайки се в кабинета на третия етаж с купчина договори, които трябваше да прегледа. За първи път от години звуците от домашна дейност не го дразнеха. Напротив, имаше нещо успокояващо в далечния ропот на Клара, работеща на долните етажи. Около 10 часа ароматът на прясно кафе се изкачи по стълбите. Заинтригуван, Ектор слезе в кухнята и намери току-що приготвена термос до чиста чаша и малка чиния с домашни бисквити. Надявам се, че нямате нищо против. Клара се появи на вратата на кухнята, подсушавайки ръцете си с кърпа. Донесох няколко бисквити, които направих снощи. Дъщеря ми винаги казваше, че правя най-добрите канелени и джинджихилови в региона. Ектор опита една от бисквитите и беше изненадан от домашния и балансиран вкус. От години не беше ял нещо домашно, винаги избирайки готови ястия или ястия от изискани ресторанти. Имаше простота в този жест, която го докосна по неочакван начин. Много са добри. Благодаря. Радвам се, че ви харесаха. Клара се усмихна искрено. Ако искате, мога да донеса още следващата седмица. Не е необходимо, но би било приятно. Ектор се върна в кабинета, носейки термос и чинията с бисквити, чувствайки се странно стоплен от простия жест. Докато работеше, от време на време мислите му се отклоняваха към разговора с Клара и естествеността, с която тя беше споделила подробности за дъщеря си. Беше впечатляващо как някой може да отгледа човек сам, да посвети 15 години от собствения си живот, за да гарантира, че друг човек ще има по-добри възможности. Ектор беше изградил бизнес империя, но никога не се беше посветил изцяло на друго човешко същество. Никога не беше поставял нуждите на някого над своите собствени. По време на обяда, който той изяде сам на верандата, както винаги, наблюдаваше семейство на плажа, което учеше две малки деца да пускат хвърчило. Бащата тичаше по пясъка, помагайки на близнаците си да държат играчката във въздуха, докато майката снимаше и аплодираше всяко малко постижение. Беше обичайна сцена през варненските уикенди,
но за първи път Ектор се спря, наблюдавайки детайлите. Децата трябваше да са на около 5 или 6 години, и имаше заразителна енергия в техните викове от радост, когато най-накрая успяваха да накарат хвърчилото да лети високо. Бащата демонстрираше безкрайно търпение, повтаряйки инструкциите колкото пъти беше необходимо, и празнуваше всеки успех, сякаш беше за първи път. Ектор довърши обяда, все още наблюдавайки семейството на плажа, и необяснима меланхолия се настани в гърдите му. Не беше точно съжаление, а по-скоро любопитство за това как би бил животът му, ако беше направил различни избори преди 15 години. Когато Клара се сбогува в края на следобеда, пожелавайки му приятен уикенд, Ектор усети обождане от нещо, което идентифицира като самота. Беше странно да забележи отсъствието на някой, когото познаваше само от една седмица, но къщата изглеждаше по-тиха, след като тя си тръгна. Тази нощ, докато вечеряше сам, наблюдавайки светлините на корабите на хоризонта, Ектор си позволи да помисли за фините промени, които се случваха в рутината му. Нищо драматично или обезпокоително, само малки корекции, които правеха дните малко поприятни. За първи път от 15 години той започна да се пита дали има нещо освен работата и бизнеса, което би могло да придаде смисъл на съществуването му. Но бързо отблъсна тези мисли, концентрирайки се върху корпоративните имейли, които винаги изпълваха самотните му нощи във Варна. Декември напредваше неуморимо с характерната за варненското лято силна и влажна жега, превръщайки града в кипящ котел от оживени туристи, улични търговци, крещящи своите оферти, и постоянния аромат на слънцезащитен крем, смесен с морска вода, който определяше атмосферата на ваканциите в региона. Установената рутина между Ектор и Клара беше намерила удобен и естествено хармоничен ритъм, който изненадваше и двамата с лекотата, с която се беше развил. Тя пристигаше точно във вторник, четвъртък и събота, без никога да закъснява и минута, поздравяваше го учтиво с онази дискретна, но искрена усмивка, която се беше превърнала в успокояващо присъствие в живота му, изпълняваше работата си с безупречната ефективност на човек, който напълно владее професията си, и се сбогуваше със същата сърдечна естественост от първите дни. Въпреки това, малки ежедневни детайли започнаха постепенно да се натрупват през седмиците, създавайки фина и прогресивна близост, която никой от двамата не коментираше открито, но и двамата възприемаха с нарастваща яснота. Беше като да развиват невербален език на взаимна грижа и внимание към детайлите, който правеше съжителството всеки ден по-приятно и по-малко формално. Клара беше забелязала, чрез внимателно и дискретно наблюдение, че Ектор пие изключително черно кафе без захар, винаги от една и съща бяла порцеланова чаша, която държеше на специфичен рафт в кухнята, и неизменно остаряше термоса, приготвен с прясно кафе, винаги когато знаеше, че той ще работи от вкъщи през някой период от деня. Беше малък, но значим жест, който демонстрираше внимание към личните му навици, без никога да звучи натръпчиво или самонадеяно. Ектор, от своя страна, беше забелязал и мълчаливо оценил, че тя предпочита да организира методично всички помещения по часовниковата стрелка, започвайки винаги от частта, най-близо до прозорците, където естествената светлина позволяваше по-добра оценка на качеството на почистването, и неизменно завършваше всеки работен ден, поливайки внимателно всички растения във външната и вътрешната градина, посвещавайки няколко допълнителни минути специално внимание на грижата за естествените цветя, които беше дискретно въвела в оригиналната декорация на къщата. Тези теменушки и бегонии, които тя беше донесла, бяха фино преобразили атмосферата на всяко помещение, внасяйки живот, цвят и деликатен естествен аромат, който рязко контрастираше с предишната стерилност на чисто формалната декорация. Беше впечатляващо как малки докосвания на природата можеха да хуманизират пространства, които преди изглеждаха по-скоро като от архитектурно списание, отколкото дом, където наистина живеят хора. През третата седмица на декември, когато туристическият поток по Варненското крайбрежие достигаше своя годишен пик и плажовете бяха напълно препълнени от цели семейства, дошли от вътрешността на България в търсене на освежаващото море на Варненска област, се случи първото значимо събитие, което окончателно щеше да наруши внимателно изградената тишина на имението и да разкрие тайни, които бяха останали заровени през 15 последователни години. Клара изпълняваше обичайната си рутина за почистване в главната спалня на втория етаж, просторно и луксозно помещение, декорирано в неутрални и изискани тонове, когато случайно се бебелъсна в странична маса,
докато местеше професионалната прахосмукачка около леглото тип King Size. Ударът накара рамка за снимки, която беше поставена на стената толкова отдавна, че на практика беше част от оригиналната архитектура, да падне на полирания мраморен под със сух шум, който отекна в тихата стая. Златната рамка се счупи на 3 парчета, когато удари земята, разкривайки нещо напълно неочаквано, което беше умишлено скрито зад неутралната фотография на планински пейзаж, която декорираше помещението от години, без никога да привлича специално внимание от никого. Беше професионална черно-бяла семейна фотография, очевидно направена много години по-рано от специализиран фотограф на семейни портрети, вероятно по време на някакъв специален повод или важна годишнина. 4 души се усмихваха искрено към камерата в слънчева и добре поддържана градина, която подсказваше просперитет и семейна хармония, мъж и жена на около 50 години, елегантно облечени в дрехи, които показваха високо социално положение, но без излишна показност, и 2 млади мъже, които ясно бяха техните синове. Единият от тях беше безпогрешно разпознаваем като по-млада, по-щастлива и видимо по-спокойна версия на Ектор. Очите му имаха блясък на истинска радост, който рязко контрастираше с контролираната сериозност, която характеризираше настоящата му личност, и имаше спонтанна усмивка на устните му, която тя никога не беше виждала у мъжа, когото беше познавала преди месеци. Беше като фотографията да е запечатала напълно различен човек, някой, който все още вярваше във възможността да бъде истински щастлив. Другият млад мъж имаше много сходни черти на лицето с Ектор, ясно показвайки братската връзка, но притежаваше още по-спонтанна усмивка и очи, които излъчваха заразителна радост и лекота на духа, които изскачаха от фотографията дори след толкова години. Ръката му беше нежно поставена на рамото на поголемия му брат и имаше очевидна и истинска близост между тях, която говореше за дълбоко приятелство, което надхвърляше кръвните връзки. Клара остана напълно неподвижна няколко минути, държейки фотографията с изключителната грижа на някой, който борави с безценно историческо съкровище. Имаше нещо дълбоко трогателно и меланхолично в този образ, очевидната близост между 2 млади мъже, сияйната щастие на очевидно сплотено и проспериращо семейство, и преди всичко крещящата разлика между онзи млад Ектор, заобиколен от семейна привързаност, и самотния и емоционално брониран мъж, когато тя беше научила да познава и, тайно, да се възхищава. Звукът на отварящата се входна врата я накара бързо да прибере фотографията сред работните си документи. Ектор се беше върнал по-рано от офиса, нещо, което рядко се случваше. Клара слезе по стълбите, носейки фрагментите от счупената рамка, подготвяйки се да обясни инцидента. Господин Ектор, трябва да ви кажа какво се случи, тя го намери във всекидневната, видимо напрегнат. Случайно съборих картина от главната спалня. Разбира се, ще осигуря нова рамка. Ектор погледна фрагментите, които тя носеше, и нещо се промени в изражението му. Следващият въпрос на Ектор е изненада напълно с личната си специфичност и емоционалната уязвимост, която прозвуча в гласа му. Беше очевидно, че това не е случайно любопитство, а по-скоро нещо, което засяга дълбоки и болезнени въпроси в личния му живот. Клара, мога ли да задам много личен въпрос? Тя веднага спря да подрежда почистващите препарати и се обърна, за да го погледне с пълно внимание, забелязвайки за първи път крехкост в очите му, която никога преди не беше виждала. Разбира се, господин Ектор. Можете да питате каквото искате. Вие, имате ли братя или сестри? И ако имате, какви са отношенията ви? Въпросът е изненада с емоционалната си специфичност, но тя отговори с естествената честност, която винаги характеризираше разговорите им. Имам 2 по-малки братя, да. Рикардо е на 30 години и работи като началник в стомана, в Девня, женен е и има 2 прекрасни тийнейджърски деца. Мартин е на 28 години, учител по физическо възпитание в общинско училище в Балчик и има прекрасна приятелка от 3 години. Защо този конкретен въпрос? Виждате ли се често? Имате ли добри отношения, Ектор настоя, игнорирайки нейния насрещен въпрос. Всяка неделя без изключение обядваме в къщата на майка ми в Аспарухово. Това е свещена семейна традиция, която спазваме от деца. Клара се усмихна с непринудена нежност, говорейки за семейството си. Понякога се караме като всички нормални брати и сестри, особено за футбол. Рикардо е фанатичен левскар,
а Мартин е заклет цесекар, но накрая винаги се смеем на едни и същи глупости, които ни се струваха смешни, когато бяхме малки. Имаме много силна връзка, знаете ли? Винаги се грижим един за друг. Изражението на Ектор моментално се затвори, сякаш тежка врата се беше затръшнала пред лицето му. Беше очевидно, че описанието на хармонично семейство е докоснало дълбока рана, която все още кървеше след много години. Какъв късмет имате с тази семейна сплотеност, отговорът прозвуча натоварен с тъга, която той не успя напълно да скрие. Вие нямате ли братя или сестри? Клара попита деликатно, осъзнавайки, че навлиза в емоционално опасна територия. Имах брат, отговорът прозвуча автоматично и болезнено, сякаш беше изтръгнат от гърлото му против волята му. Ектор веднага изглеждаше дълбоко съжаляващ, че е разкрил това, сякаш беше отворил емоционална шлюза, която предпочиташе да държи вечно затворена. Извинете, трябва да направя няколко спешни обаждания. Той бързо изчезна в кабинета на третия етаж, оставяйки Клара сама в стаята с повече мъчителни въпроси, отколкото отговори, и с емоционалната тежест от това, че неволно е докоснала рана, която все още е отворена след толкова години. Умишленото използване на минало време не беше останало незабелязано, нито очевидната болка, която простото споменаване на темата беше причинило на този обикновено толкова емоционално контролиран мъж. Тази нощ, седнала в малката уютна стая на къщата си в Аспарухово, наблюдавайки дъщеря си Беатрис да учи усилено за финалните изпити по медицинска сестра, Клара не можеше да спре да мисли за скритата фотография, за опустошителната реакция на Ектор и за болезнените връзки, които започваше да подозира, че съществуват между всички тези привидно несвързани елементи. Имаше дълбоки мистерии в това имение, заровени тайни, които все още причиняваха силна болка след много години, и тя имаше нарастващото усещане, че съдбата я е поставила в тази къща не просто за да работи, а за да помогне по някакъв начин за излекуването на стари рани, които все още не бяха зараснали правилно. Мамо, добре ли си? Беатрис вдигна поглед от анатомичните си книги. Изглеждаш странно, откакто се прибра от работа. Просто си мисля за някои неща. Клара наля 2 чаши сок от емаракуя и седна до дъщеря си. Бея, вярваш ли, че понякога срещаме хора в точния момент от живота си? Как така? Не мога да обясня добре. Сякаш някои срещи са необходими. За двамата участващи. Беатрис затвори книгата и внимателно наблюдаваше майка си. На 22 години тя беше наследила острата интуиция на Клара и можеше да забележи, когато нещо я тревожеше. Това свързано ли е с новата ти работа? Може би. Или може би си въобразявам. Шефът е ли добър? Клара помисли върху въпроса няколко минути. Той е самотен. Много самотен. И имам впечатлението, че това не е щастлив избор. Понякога хората се изолират, за да се предпазят от нещо. Точно така, Клара се усмихна на дъщеря си. Кога стана толкова мъдра? Научих се от най-добрата учителка, Беатрис прегърна майка си. Каквото и да те притеснява, помни, че твоята специалност винаги е била да се грижиш за хората. Дори когато те не знаят, че имат нужда от грижи. На следващия четвъртък Клара се върна в имението, носейки фотографията, внимателно увита в копринена хартия. Беше решила да я върне по време на почистването на стаята, поставяйки я някъде, където Ектор естествено щеше да я намери. Въпреки това плановете се промениха, когато тя намери Ектор на верандата, наблюдавайки движението на пристанището с меланхолично изражение, което никога преди не беше виждала. Беше облечен в тъмносиня полутениска вместо обичайния костюм и имаше уязвимост в стойката му, която я докосна дълбоко. Добър ден, тя се приближи внимателно. Господин Ектор, няма ли да ходите в офиса днес? Не. Реших да работя от вкъщи. Ектор се обърна и забеляза сериозното изражение. Случило ли се е нещо? Клара си пое дълбоко дъх. Господин Ектор, когато счупих онази рамка, намерих нещо, което мисля, че е важно за вас. Тя извади фотографията от копринената хартия и му я подаде. Ектор остана напълно неподвижен няколко секунди, сякаш беше видял призрак. Ръцете му леко потрепериха, когато най-накрая взе снимката. Откъде, как? Беше скрита зад картината.
Представих си, че може би е била поставена там нарочно, за да бъде съхранявана безопасно. Ектор наблюдаваше фотографията мълчаливо дълго време, прокарвайки пръсти по усмихнатите лица, сякаш можеше да докосне тези хора през времето. Тази снимка е направена в двора на къщата на родителите ми в Златни пясъци. Аз бях на 25 години, брат ми Давид беше на 22. Беше за първи път, когато той споменаваше имена или конкретни подробности за семейството си. Клара остана мълчалива, осъзнавайки, че той трябва да говори. Давид беше 4 години по-млад от мен. Винаги е бил веселото, спонтанно, изпълнено с живот дете, гласът на Ектор беше натоварен с емоция. Аз бях отговорният, този, който спазваше правилата, този, който се грижеше за семейния бизнес. Бяхме много различни, но бяхте много близки. Бяхме неразделни. Ектор се усмихна за първи път, откакто Клара го познаваше, искрена и болезнена усмивка. Докато всичко не се срина. Клара седна на един от столовете на верандата, интуирайки, че той трябва да разкаже тази история. Какво се случи? Родителите ни загинаха в автомобилна катастрофа преди 15 години. Давид обвини транспортната компания, искаше да съди всички, да търси справедливост на всяка цена. Ектор прибра фотографията в джоба на ризата си. Аз исках да продължа напред, да възстановим живота си, да почетем паметта им, като управляваме бизнеса. Сбихме се ужасно. И вие се отчуждихте. Една нощ той изчезна, вземайки само раница. Остави бележка, че не може да ме гледа как превръщам болката ни в финансови таблици. Ектор прокара ръце през косата си. Това бяха последните думи, които разменихме. Клара усети как сърцето й се свива. Опитахте ли да го търсите? В продължение на 2 години наемах детективи, обаждах се в болници, обиколих всички градове по крайбрежието. След това спрях. Мислех, че ще се свърже, когато е готов. И никога повече не сте чували за него. Никога повече. Ектор стана и отиде до парапета на верандата. Изградих всичко това сам, но винаги си представях, че един ден той ще се върне. Че ще можем да разговаряме като възрастни, да преодолеем онази глупава караница. Кой знае, може все още да се случи. Ектор се обърна, за да я погледне. Клара, благодаря ви, че запазихте снимката. И за това, че ми дадохте възможност да говоря за това. Понякога да пазиш нещата сам е много тежко. Вярно е, той погледна отново към пристанището. И за това също сте права. Тази вечер, докато работеше, Клара забеляза финна промяна в Ектор. Беше сякаш разговорът за брат му беше премахнал тежест от раменете му. Той се движеше из къщата с по-голяма лекота и дори приготви кафе за двамата след обед. В края на работния ден, когато тя се сбогуваше, Ектор я повика. Клара, утре е бъдни вечер. Имате ли планове? Ще прекарам с дъщеря ми и братята си в къщата на майка ми. Защо? Просто любопитство. Ектор се поколеба. Приятни празници. Ще се видим във вторник. Вие ще прекарате ли Коледа сам? Вече съм свикнал, отговорът дойде твърде бързо, за да е истински. Никой не трябва да прекарва Коледа сам. Клара го погледна с нежност. Ако промените решението си, семейството ми винаги приема още един човек на масата. Ектор се усмихна, но поклати глава. Благодаря, но не би било подходящо. Клара си тръгна онзи следобед със свито сърце, носейки със себе си образа на Ектор на верандата, наблюдавайки семействата, които се сбогуваха на плажа, докато той се подготвяше за още една самотна Коледа в тихата си къща. Коледа във Варна настъпи с лек и ароматен бриз, който деликатно носеше силния аромат на хибискусовите цветя от внимателно поддържаните градини на крайбрежната алея, смесен с винаги присъстващата миризма на морски въздух и слънцезащитен крем, която определяше уникалната атмосфера на града през високия туристически сезон. Беше 25 декември 2023 година, и за първи път от 15 последователни години датата не донесе със себе си автоматичната горчивина и потискащата меланхолия, които обикновено съпътстваха всяко празненство или значима времева граница в самотния живот на Ектор. Разкриващият разговор с Клара за Давид беше премахнал масивна емоционална бариера, която той дори не осъзнаваше, че носи като мъртва тежест от десетилетия,
и сега честите мисли за изчезналия брат бяха придружени от носталгична тъга и подновена надежда, вместо само от пронизваща болка и парализиращо съжаление. Беше сякаш някой беше отворил прозорец в стая, която беше с завеси от години, позволявайки на светлина и свеж въздух да влязат, за да заменят застоялата атмосфера на миналото. Ектор се събуди в 8 часа сутринта, както винаги правеше, следвайки непоплатимия биологичен часовник, който беше развил през десетилетия на строга бизнес дисциплина, но за първи път от много години не усети обичайната тежест на празника, натежаваща върху раменете му като емоционална надгробна плоча. Тишината на къщата вече не изглеждаше потискаща, а по-скоро съзерцателна, сякаш търпеливо чакаше нещо важно, което предстоеше да се случи. Приготви си обичайната проста закуска в тихата гурме кухня, наблюдавайки през панорамния прозорец цели семейства, които вече оживено се отправяха към плажа, носейки цветни плажни столове, раирани чадъри и хладилни чанти, претъпкани с студени напитки и сандвичи, приготвени с майчина грижа. Деца от всички възрасти тичаха буйно пред възрастните, техните викове на предвкусвана радост отекваха по булеварда в спонтанна коледна симфония, която рязко контрастираше с съзерцателната тишина на неговата къща. Докато пиеше черното кафе без захар, което се беше превърнало в успокояващ ритуал, Ектор си позволи за първи път от години да си представи как Давид прекарва тази конкретна Коледа. Дали беше създал собствено семейство през 15-те години раздяла? Дали беше сам като него, размишлявайки върху грешките от миналото и поставяйки под въпрос изборите, които ги бяха отвели по толкова различни пътища? Или беше възможно, и тази възможност беше твърде болезнена, за да се обмисли напълно, дори да не беше вече. Бързо отблъсна тази мрачна и разрушителна мисъл, концентрирайки се върху подновената надежда, която фотографията беше върнала в изсъхналото му сърце. От другата страна на града, в работническия квартал Аспарухово, където къщите бяха прости, но винаги добре поддържани, а градините малки, но пълни с цветя, отгледани с любов, Клара преживяваше коледна сутрин, напълно различна от самотната рутина на Ектор. Беше се събудила преди 6 часа, за да помогне в сложната подготовка на традиционния обяд в уютната къща на майка си, Целия, воинствена 68-годишна жена, която поддържаше живи българските семейни традиции с желязната решимост на някой, който е оцелял през десетилетия финансови трудности, отглеждайки 3 деца сама, след като съпругът й ги беше изоставил, когато децата все още бяха малки. Скромната, но безупречно чиста къща беше украсена с изкуствена коледна елха, която придобиваше все повече носталгични украшения с всяка изминала година, превръщайки се в цветно и леко хаотично празненство, което перфектно отразяваше гостоприемната и топла личност на семейство Найденови. Рикардо беше пристигнал точно в 9 часа с съпругата си Сандра и 2 тийнейджърски деца, които вече демонстрираха естествената независимост на възрастта си, но все още участваха с радост в семейните традиции. Мартин беше довел приятелката си Джесика, мила и грижовна начална учителка, както и домашен десерт, който беше прекарал цяла нощ, приготвяйки с перфекционистка отдаденост. Преди Клара да успее адекватно да отговори на проницателното наблюдение на майка си, входната врата звънна с характерната настойчивост на някой, който носи спешни проблеми. Беше баба Елица Петрова, 80-годишната съседка, която живееше в къщата непосредствено до тях и на практика беше станала почетен член на семейство Найденови през повече от десетилетие хармонично съжителство. Тя влезе леко залитайки и носейки огромната васа златни пържени филийки, които излъчваха аромат на канела, но също така носеше видимо притеснено и разтревожено изражение, което веднага привлече тревожното внимание на всички присъстващи жени. Госпожо Целия, мои скъпи, спешно трябва да говоря с вас по един много сериозен въпрос. Елица прие силното кафе, което й беше предложено веднага от домакинята, но дори веднъж не докосна димящата течност, която продължаваше да изстива в треперещите й ръце. Става въпрос за 2 малки момиченца, за които временно се грижа. Ситуацията става все по-сложна и тревожна. Клара и майка й си размениха поглед, натоварен със смисъл. Преди около 3 седмици баба Елица беше започнала да се грижи спешно за 2 абсолютно очарователни момиченца-близначки, чийто баща беше изчезнал мистериозно една нощ, оставяйки ги на прага на къщата и само с малка раница, съдържаща няколко основни дрехи, разумна сума пари за покриване на незабавни разходи и ръкописна бележка с адрес, където биха могли да го намерят в случай на абсолютна спешност.
Ситуацията беше незаконно мъчителна от правна гледна точка, но възрастната съседка не беше успяла да предаде децата на агенцията за закрила на детето, защото те бяха отчаяно молили да останат при нея, поне докато мистериозният им баща се върне, за да ги вземе, както беше обещал в бележката, която беше оставил. Какво се случи? Целия седна до приятелката си. Парите, които той остави, свършват. А момичетата, те говорят толкова много за баща си, че започвам да мисля, че той не ги е изоставил нарочно. Елица най-накрая отпи глътка кафе. Мисля, че той е в сериозни проблеми. Може би дори е в опасност. Какви проблеми? Клара се приближи, майчинските инстинкти веднага се задействаха. Не знам. Но вчера, когато подреждах малкото неща, които той остави за момичетата, намерих някои документи, скрити в подплатата на раницата. Елица извади смачкан плик от чантата си. Тук има дългове, Клара. Големи суми, към хора, които дават заеми по не много законен начин. Клара прегледа документите с нарастващо безпокойство. Бяха ръкописни бележки, астрономически суми и имена, които тя не разпознаваше, но които ясно представляваха отчаяна ситуация. В средата на документите тя намери нещо, което накара сърцето й да подскочи, смачкана визитка на пристанищната фирма на Ектор, с адрес, написан на ръка на гърба. Баба Елица, този адрес, Клара показа визитката. Това е къщата, където работя. Как така? Моят шеф живее точно на този адрес. Този почерк, тя разгледа почерка. Изглежда същият като на другите документи. Бащата на момичетата е написал това. Целия се приближи, за да види по-добре. Това не може да е съвпадение. Клара прегледа щателно смачканите документи с нарастващо безпокойство и странно усещане, че е на път да открие нещо, което фундаментално ще промени разбирането и за цялата ситуация. Бяха ръкописни бележки с бърз, но четлив почерк, астрономически суми, които представляваха заеми с лихварски лихви, и имена, които тя не разпознаваше, но които ясно представляваха отчаяна и потенциално опасна ситуация за всеки замесен. В средата на сгънатите и смачкани документи тя намери нещо, което накара сърцето й да подскочи силно, а дишането й да спре за няколко решаващи секунди. Беше смачкана и видимо многократно използвана професионална визитка на пристанищната фирма, Василев и партньори, точно същата фирма, където Ектор беше собственик и изпълнителен директор. Още по-впечатляващо, на гърба на визитката беше написан на ръка, със същия почерк като на другите документи, адрес, който тя познаваше перфектно, тъй като беше преминала през тази електронна порта десетки пъти през последните месеци, пълният адрес на имението, където работеше ежедневно. Баба Елица, този адрес, написан тук, Клара показа визитката с леко треперещи ръце. Това е точно къщата, където работя като чистачка от 3 месеца. Моят шеф живее точно на този адрес. Как така, дъще? Това не може да е съвпадение. Този ръкописен почерк, тя разгледа по-подробно буквите. Изглежда, че същият човек е написал всички тези бележки за дългове и заеми. Бащата на момичетата е написал адреса на къщата на моя шеф. Целия се приближи, за да разгледа по-добре визитката и другите документи. Клара, това означава, че мъжът, който е изоставил тези деца, познава лично вашия шеф, или поне е знаел къде да го намери, ако е било необходимо. Трябва да видя близначките веднага, каза Клара, като едновременно обнадеждаваща и ужасяваща идея започна да се формира в ума и като парчета от сложен пъзел, които най-накрая започваха да се подреждат. Трябва да ги погледна добре и да потвърдя едно подозрение, което расте в главата ми. Те са в двора и играят с племенниците ти. Но защо е тази спешност? Защото мисля, че току-що открих връзка, която може напълно да промени живота на няколко души, включително на тези невинни деца. Клара бързо излезе в малкия, но добре поддържан двор, където звукът на детски смях създаваше атмосфера на коледна радост, и веднага идентифицира двете момиченца сред разнородната група деца, които играеха оживено. Изадора и Мануела, както баба Елица ги беше представила на семейството, бяха на около 6 години и бяха абсолютно идентични, освен малък дискретен белег, който Мануела имаше над дясната си вежда, вероятно резултат от някоя по-приключенска детска игра. Когато те се обърнаха едновременно, за да я поздравят с естественото възпитание,
което показваше добро семейно възпитание, Клара се почувства сякаш е получила опустошителен удар в стомаха, който я остави моментно без дъх. Очите бяха абсолютно безпогрешни и невъзможни за игнориране. Деликатната форма на лицето, спонтанната и заразителна усмивка, дори характерният начин, по който леко наклоняха главата си, когато задаваха въпроси или ставаха любопитни за нещо. Бяха като женска, детска и невинна версия на мъжа, който се усмихваше сияйно на фотографията, която тя беше намерила скрита в имението. Бяха като миниатюрна версия на младия Давид, който нежно прегръщаше по големия си брат на тази снимка на щастливо семейство, която представляваше изгубено време. Чертите на лицето бяха толкова сходни, че би било невъзможно да не се забележи родството, дори за някой, който не търси специално семейни връзки. Беше като да погледнеш в бъдещето и да видиш какъв би бил онзи весел младеж от фотографията, ако беше роден момиче и беше на 6 години. Красиви момичета, можете ли да ми разкажете малко за вашия татко? Клара внимателно коленичи до тях, опитвайки се отчаяно да запази гласа си спокоен и контролиран въпреки емоционалната революция, която се случваше в гърдите й. Какъв е той? Кое ви харесва най-много в него? Татко е много красив и много готин, Изадора отговори веднага с естествения ентусиазъм на възрастта. Той разказва най-смешните истории на света и прави сутрешни палачинки във формата на различни животни, лъвове, слонове, пеперуди, дори динозаври, когато го помолим. Той е най-добрият татко на света, Мануела допълни с трогателна сериозност, която изглеждаше неподходяща за нежната й възраст. Каза, че ще оправи някои много важни неща и после ще се върне да ни вземе, за да си отидем у дома. Но мина много време и много ни липсва. А знаете ли къде живеехте, преди да дойдете в къщата на баба Елица? Помните ли града? В Златни пясъци, двете отговориха в перфектен унисон, сякаш бяха репетирали отговора. В малката къщичка до плажа, където баба и дядо живееха, преди да станат ангелчета на небето и да отидат да живеят с Бог. Клара затвори очи за момент, усещайки емоционалната тежест на разкритието, което постепенно се потвърждаваше с всяка дума, която момичетата произнасяха. Златни пясъци беше точно същият град, където Ектор беше казал, че е направена семейната фотография, в къщата на родителите му, които бяха загинали трагично. Не можеше да бъде толкова специфично и детайлно съвпадение. Момичета, пълното име на вашия татко е Давид Сампайо, Изадора потвърди с очевидна гордост. Това е най-красивото и най-специалното име на целия свят. Василев. Клара мислено допълни фамилното име, което Ектор използваше във всички бизнес документи. Давид Сампайо Василев. Изчезналият брат, когато той беше търсил отчаяно 2 години, преди да се откаже, не беше изгубен в анонимността на света. Той беше точно тук, във Варна, достатъчно отчаян, за да остави скъпоценните си дъщери при една добра непозната, докато се опитваше да реши проблеми, които очевидно включваха пари и потенциално опасни хора. И по някаква причина, която тя все още не разбираше напълно, но която караше сърцето й да бие по-бързо от възможностите, той беше внимателно записал адреса на имението на Ектор на смачканата визитка. Може би планираше да потърси брат си като последна отчаяна мярка, може би това беше единственият сигурен адрес, който познаваше в региона, или може би беше просто адрес на щастливи спомени, които той пазеше като емоционална котва сред отчаянието на настоящата си ситуация. Клара се върна в къщата с треперещи крака и ускорено сърце, носейки огромната тежест на откритието, което знаеше, че напълно и завинаги ще промени живота на всички замесени, Ектор, близначките, Давид и вероятно самата нея. Баба Елица и майка й веднага разбраха, че нещо фундаментално се е случило през тези няколко минути в двора. Какво стана, дъще? Бледа си като призрак. Мамо, баба Елица, трябва да ви разкажа една история. История за моя шеф, за брата, когото е изгубил преди 15 години, и за това как тези 2 невинни деца са ключът към събирането на семейство, което е било разрушено от караница, продължила твърде дълго. Клара седна тежко на кухненския стол. И след това? След това трябва да взема най-трудното решение в живота си какво да правя с тази информация. Коледният обяд премина в атмосфера, натоварена с емоционално напрежение и очакване. Клара едва успя да яде в косотиите, приготвени с толкова много грижа, погълната от плановете, които се формираха в ума й,
докато наблюдаваше близначките да играят весело в двора, без да подозират за разговора, който щеше да определи бъдещите им съдби. Когато семейството се сбогува в края на златния следобед, с продължителни прегръдки и обещания да се срещнат отново в навечерието на Нова година, Клара беше взела своето окончателно и неотменимо решение. Във вторник, когато се върне на работа в имението, щеше да разкаже абсолютно всичко на Ектор. Независимо от последствията за работата й, за отношенията на доверие, които бяха развили, или за собствения и личен живот. Имаше деца, замесени, имаше разрушено семейство, което трябваше да бъде събрано, и имаше самотен мъж, който заслужаваше да знае, че братът, за когото все още тъгуваше, е жив и отчаяно се нуждае от помощ. Някои ситуации надхвърляха личните или професионалните съображения, и тази определено беше една от тях. Вторникът след Коледа настъпи с фин дъжд, който придаваше на Варна меланхоличен и интроспективен вид. Клара се събуди преди будилника, стомахът й свит от тревога за това, което трябваше да направи. Беше прекарала целия понеделник, репетирайки на ум как ще разкаже всичко на Ектор, но знаеше, че в момента на истината ще трябва да се довери на сърцето си и на честността, която винаги е ръководила решенията й. Пристигна в имението точно в 8 часа, носейки не само обичайната си работна чанта, но и папка с документите, които баба Елица беше намерила, и няколко снимки на близначките, които беше направила на Коледа. Тежестта на отговорността, която носеше, сякаш правеше всяка стъпка потежка, докато преминаваше през мократа от дъжда градина. Ектор я посрещна на вратата с усмивка, която тя никога преди не беше виждала, искрено топла и спокойна. Беше очевидно, че Коледа, дори и самотна, беше донесла някакъв вид мир в измъченото му сърце. Добър ден, Клара. Как мина Коледа с семейството ти? Беше разкриващо, тя се поколеба на входа, държейки папката до гърдите си. Господин Ектор, трябва да говоря с вас за нещо много важно. Нещо за брат ви. Промяната в изражението на Ектор беше моментална. Усмивката изчезна, заменена от напрежение, което скува цялата му стойка. За Давид. Какво, разбрахте ли нещо? Можем ли да седнем? Това е дълга история и имам неща да покажа. Ектор я поведе към всекидневната и за първи път, откакто тя започна да работи там, Клара седна на главния диван, вместо на един от страничните столове. Неформалността на ситуацията изглеждаше подходяща за мащаба на това, което предстоеше да разкрие. Господин Ектор, в неделя, по време на коледния обяд, моята съседка баба Елица ми разказа за две малки момиченца, за които временно се грижи. Клара отвори папката и извади една от снимките. Баща им изчезна преди няколко седмици, оставяйки ги при нея само с няколко лични документа. Ектор погледна снимката на близначките и дъхът му спря за момент. Изадора и Мануела си играеха в двора на целия, лицата им озарени от усмивки, които бяха болезнено познати. Те приличат, той не успя да довърши изречението. На вас, когато сте били дете. И на някой друг, Клара извади смачканите документи. Баща им се казва Давид Сампайо. И сред документите, които той остави, е това. Визитката на пристанишната фирма с адреса на имението, написан на гърба, накара Ектор да пребледнее. Ръцете му трепереха, докато той разглеждаше почерка, който би разпознал навсякъде, дори след 15 години. Това е неговият почерк, гласът на Ектор беше почти шепот. Определено е почеркът на Давид. Има още, Клара показа другите документи. Той е със сериозни дългове, господин Ектор. Към хора, които дават незаконни заеми. Мисля, че за това е оставил момичетата на сигурно място, преди да се опита да реши проблемите. Ектор рязко се изправи и отиде до прозореца, наблюдавайки дъжда, който миеше градината. Моите племенници. Имам племенници, той се обърна към Клара и тя за първи път видя сълзи в очите му. Къде са те? Как са? Добре са, но ситуацията е сложна. Парите, които Давид остави, свършват, а баба Елица не може да се грижи за тях безкрайно. Те питат за баща си всеки ден. Трябва да ги видя. Сега. Клара беше очаквала тази реакция, но интензивността на емоциите на Ектор е изненада. Господин Ектор, може би е по-добре да действаме спокойно. Те са много малки и не знаят нищо за вас.
Ако се появите внезапно в живота им. Права сте, Ектор прокара ръце през косата си, опитвайки се да се контролира. Как можем да го направим? Какво ще кажете аз да ги доведа, за да се запознаят с вас постепенно? Мога да кажа, че сте мой шеф, който би искал да се запознае с дъщерите на баба Елица. Не е нужно веднага да разкривате истината. Ектор кимна, но в очите му имаше спешност, която Клара разпозна. Беше отчаяната нужда на някой, който беше изгубил семейството си и неочаквано открива, че все още има кръвни връзки в света. Днес след обед, той попита. Или е твърде рано? Мисля, че да. Позволете ми първо да подготвя почвата с тях. Може би утре, сряда. Добре, Ектор се съгласи неохотно. Клара, аз не знам как да ви благодаря. Ако не бяхте намерили тази връзка. Беше съдба, господин Ектор. Понякога нещата се случват точно когато трябва да се случат. Останалата част от сутринта премина в мъгла от тревога и очакване. Ектор едва успяваше да се концентрира върху корпоративните имейли, а Клара изпълняваше задачите си автоматично, и двамата погълнати от мащаба на това, което беше разкрито. По време на обяда те разговаряха за практически подробности. Ектор искаше да знае всичко за момичетата, техните личности, какво обичаха, как се грижеха за тях баба Елица. Клара забеляза, че той поглъща всяка информация, сякаш се опитва да възстанови 6 години изгубен живот в един разговор. Много са умни, Клара наля кафе на двамата. Изадора е по-екстровертна, винаги задава въпроси и измисля игри. Мануела е по-наблюдателна, по-внимателна. Но и двете са много любящи и добре възпитани. Давид винаги е бил добър с деца, Ектор се усмихна тъжно. Когато бяхме малки, той се грижеше за децата на съседите, когато родителите им трябваше да излизат. Казваше, че един ден ще има голямо семейство, с много деца. И той успя. Поне отчасти. Да, Ектор погледна през прозореца. Клара, ами ако той не иска да ме види? Ами ако все още е ядосан за случилото се между нас? От това, което знам за отчаяни бащи, той ще приеме всяка помощ, за да гарантира, че дъщерите му са в безопасност. И освен това, тя се поколеба. Фактът, че е записал вашия адрес, подсказва, че е мислил да ви потърси. Този следобед, след като Клара си тръгна, Ектор обиколи къщата с нови очи. Имението, което винаги му се беше струвало подходящо за самотния му живот, сега се преобразяваше в ума му, можеше ли да бъде дом за две малки момичета. Имаше достатъчно място, повече от адекватни ресурси, но дали той щеше да има емоционалния капацитет да бъде бащинска фигура? Главната спалня, съседна на неговата, която беше затворена от години, изведнъж придоби нова цел във въображението му. Можеше да бъде превърната в детска стая, с две легла, играчки и цялата радост, която едно семейно жилище трябваше да има. На следващия ден Клара пристигна, придружена от възрастна жена с внимателни стъпки и две малки момичета, които вървяха ръка за ръка, наблюдавайки имението с широко отворени от любопитство и възхищение очи. Ектор ги наблюдаваше от прозореца на втория етаж, сърцето му биеше толкова силно, че можеше да го чуе. Когато най-накрая слезе да ги посрещне, трябваше да се хване за парапета, за да запази равновесие. Момичета, това е господин Ектор, Клара направи представянията естествено. Той е мой шеф и много би искал да се запознае с вас. Здравейте, господин Ектор, Изадора беше първата, която се приближи, протягайки миниатюрна ръка. Къщата ви е много красива. Прилича на замък. Мануела остана по-срамежлива, но също така поздрави учтиво. Когато Ектор коленичи, за да бъде на тяхната височина, тя го наблюдава внимателно и зададе въпрос, който го остави без дъх. Вие познавахте ли нашия татко? Кака Клара каза, че може би вие можете да ни помогнете да го намерим. Ектор погледна Клара, която кимна окуражаващо. Познавах го, да. Отдавна. Вашият татко беше, е моят брат. Настъпилото мълчание беше нарушено от Изадора. Значи вие сте нашият чичо. Аз съм, гласът на Ектор беше задавен. И вие сте най-красивите племенници, които бих могъл да си представя. Мануела най-накрая се усмихна, и усмивката беше идентична с тази на младия Давид от фотографията.
Кака Клара, Чичо Ектор има същия цвят на очите като татко. Следващите часове минаха като сън. Ектор показа къщата на момичетата, които разгледаха всяка стая с почтително вълнение. В басейна те помолиха да си намокрят краката, и той се оказа, че организира кърпи и им помага да се подсушат, бащински жестове, които се появиха естествено въпреки липсата на опит. По време на закуската на верандата близначките разказваха истории за баща си, за къщата в златни пясъци, за последните трудни месеци, когато Давид ставал все по-притеснен и тъжен. Всяка дума засилваше увереността на Ектор, че трябва да намери брат си и да събере това семейство. Когато баба Елица, Клара и момичетата се приготвиха да си тръгнат в края на следобеда, Изадора се приближи до Ектор със сериозността на възрастен. Чичо Ектор, ще ни помогнете ли да намерим татко? Ще направя всичко по силите си, скъпа. И после можем ли да ви посетим отново? Ектор погледна Клара, която се усмихна окуражаващо. Можете да идвате колкото пъти искате. Тази къща е много голяма и много самотна. Тя се нуждае от детски смях. Тази нощ Ектор се обади на най-добрия частен детектив, когото познаваше, и възобнови издирването на Давид Сампайо Василев. Този път обаче не ставаше въпрос само за наранена гордост или тъга. Ставаше въпрос за две малки момичета, които се нуждаеха от баща си, и за шанса да възстанови семейство, което той мислеше, че е загубил завинаги. Междувременно, в стаята си в Аспарухово, Клара си легна с усещането, че е изпълнила важна мисия. Тя беше събрала Чичо с племенниците му, дала беше надежда на самотен мъж и беше посяла семената на нещо, което можеше да се превърне в семейството, от което всички тези хора се нуждаеха. Съдбата беше поставила всички парчета на място. Сега беше въпрос на време да се напаснат окончателно. Януари дойде във Варна с силна жега, която превръщаше града в летен казан, но в имението на Ектор имаше нова енергия, която правеше дори най-горещите дни поносими. Близначките бяха станали редовни посетители, прекарвайки следобедите в сряда и петък в къщата на Чичо си, докато баба Елица решаваше лични въпроси, а Клара работеше. Ектор се оказа променен от това детско присъствие. Мъжът, който в продължение на 15 години беше избягвал всякаква емоционална отговорност, сега се хващаше да проучва частни училища, да купува образователни играчки и да наема озеленителна фирма, за да създаде детска площадка в градината. Имението оживяваше със звука на смях и оживени разговори, които отекваха попреди това тихите коридори. Клара наблюдаваше тези промени с смесица от радост и емоция, която все още не беше готова да назове. Виждайки Ектор да общува с племенниците си, тя разкриваше бащинска и нежна страна, която рязко контрастираше с хладния бизнесмен, когото беше познала в първия работен ден. Имаше моменти, в които тя го изненадваше да гледа момичетата с толкова дълбока нежност, че сърцето й ускоряваше ритъма си по необясним начин. Частният детектив, когото Ектор беше наел, работеше неуморно, следвайки следи, които водеха до крайни квартали на Варна и съседни градове. Давид се беше скрил, постоянно се движеше, за да избегне незаконните кредитори, но оставяше достатъчно следи за тези, които знаеха къде да търсят. Чичо Ектор, мислите ли, че татко е добре? Мануела зададе въпроса по време на закуска на верандата. Кафявите й очи отразяваха притеснение, което изглеждаше прекомерно за 6-годишно дете. Сигурен съм, скъпа. Баща ти винаги е бил много умен и смел, Ектор погари косата на племенницата си. И скоро той ще се върне при вас. Кака Клара каза, че сте се карали с татко, когато сте били по-малки, Изадора, винаги подиректна, засегна темата, която витаеше във въздуха. Беше ли много лоша караница? Ектор си размени поглед с Клара, която подреждаше чиниите от закуската. Между тях нарастваше съучастие, мълчалива комуникация, която се развиваше естествено с ежедневното съжителство. Да, Изадора. Понякога възрастните правят глупости, когато са много тъжни, Ектор седна на пода, за да бъде на нивото на момичетата. Но аз научих, че семейството е най-важното нещо на света. И ще се извиня много на баща ви, когато се върне. И после пак ще бъдете братя. Завинаги. През третата седмица на януари телефонът звънна по време на вечеря. Ектор отговаряше на работни обаждания по всяко време,
Но нещо в настойчивия звън на апарата накара Клара да вдигне поглед от чинията с ризото, което бяха приготвили заедно. Беше четвъртък и тя беше прияла поканата му за вечеря, след като момичетата бяха взети от баба Елица. Ектор Василев, той отговори с обичайния си професионален тон. Ектор? Гласът от другата страна на линията спря времето. 15 години мълчание бяха нарушени от една единствена дума, произнесена с познатостта на някой, който е споделил детство и младост с този мъж. Давид, Ектор се изправи толкова бързо, че събори стола. Давид, наистина ли си ти? Клара видя незабавни сълзи в очите на Ектор и усети как собственото й сърце се свива от емоцията на момента. Аз съм, братко. Знам, че нямам право да се обаждам след толкова време, но гласът на Давид беше задавен. Отчаян съм, Ектор. Нуждая се от твоята помощ. Къде си? Къде беше през всички тези години? Дълга история. Но сега съм в много сериозна ситуация, и Давид се поколеба. Дъщерите ми. Разбра ли за дъщерите ми? Разбрах. Познавам ги. Тук са с мен, в безопасност. Тишината от другата страна на линията продължи няколко секунди. Как ги намери? Ектор погледна Клара, която се беше приближила и го наблюдаваше внимателно. Беше чудо, Давид. Истинско чудо. Добре ли са? Не се ли страхуват? Не исках да ги оставям, но хората, които ме преследват. Чудесни са. Красиви, умни, добре възпитани. Свършил си невероятна работа, отглеждайки ги, Ектор избърса очите си. Но сега ще разрешим тази ситуация. Къде си? Давид даде адреса на ефтин хотел в центъра на Варна, и Ектор записа всеки детайл с треперещи ръце. Оговориха се, че ще отиде да вземе брат си след 1 час, достатъчно време Давид да се подготви и да вземе необходимите мерки за безопасност. Ектор, благодаря ти. Знам, че не заслужавам помощта ти след всичко, което се случи между нас. Ти си мой брат, Давид. Винаги ще бъдеш. След като затвори телефона, Ектор остана неподвижен за няколко мига, поглъщайки реалността на случилото се. Клара се приближи и, без да мисли, докосна ръката му в жест на подкрепа, който изненада и двамата с естествената си интимност. Всичко ще бъде наред, тя каза нежно. Семействата, които са създадени да бъдат заедно, винаги намират начин да се съберат. Ела с мен, молбата излезе, преди Ектор да успее да помисли за последствията. Моля те. Не знам дали мога да го направя сам. Клара кимна без колебание. Имаше нещо в неговата уязвимост, което събуди в нея защитен инстинкт, който надхвърляше професионалните отношения, които официално поддържаха. Хотелът, където Давид беше отседнал, се намираше в западал район на центъра, рязко контрастиращ с лукса на имението в Морска градина. Ектор паркира BMW-то пред триетажната сграда, която беше виждала по добри дни, и заедно се изкачиха по слабо осветените стълби до стая 204. Вратата се отвори, преди да успеят да почукат. Давид беше там, по-слаб и по-състарен, отколкото Ектор си беше представял, но безпогрешно същият мъж от фотографията. Тъмната му коса имаше сиви нишки, имаше бръчки от притеснение около очите, но усмивката беше идентична с тази на дъщерите му. Братята се погледнаха дълго, 15 години обида и тъга висяха във въздуха между тях. След това Давид направи първата крачка и се прегърнаха с интензивността на някой, който възстановява изгубено парче от собствената си душа. Извинявай, Ектор. Извинявай за всичко, Давид плачеше открито. Бях идиот. Горделив и упорит идиот. И двамата бяхме идиоти, Ектор държеше брат си, сякаш се страхуваше, че той отново ще изчезне. И двамата. Клара наблюдаваше срещата с сълзи в очите, чувствайки се дълбоко трогната да бъде част от този момент, който щеше да промени живота на всички замесени. Когато най-накрая се разделиха, Давид забеляза присъствието и погледна въпросително към брат си. Давид, това е Клара. Ако не беше тя, никога нямаше да се срещнем отново, Ектор направи представянето с уважение, което не остана незабелязано от нито един от двамата. Тя се грижеше за дъщерите ти, сякаш бяха семейство.
Господин Давид, Клара го поздрави със същата естественост, която беше използвала с Ектор преди месеци. Вашите дъщери са съкровище. И говориха толкова много за вас, че чувствам, че вече се познаваме. Благодаря, Давид хвана ръцете на Клара с истинска благодарност. Нямам думи да благодаря за това, което направихте за моето семейство. Не направих нищо повече от това, което всяка майка би направила за деца, които се нуждаят от грижи. Тримата седнаха на тясното легло, което беше единствената мебел в стаята, и Давид разказа историята си. След караницата с Ектор той беше пътувал из страната, опитвайки се да намери нова идентичност, далеч от болката от загубата на родителите си. В Златни пясъци той се беше запознал с Марина, мила учителка, с която се ожени и имаше близначките. Бяха щастливи години, прости, но изпълнени с любов. Марина беше починала 3 години по-рано от агресивен рак, оставяйки Давид сам да отглежда дъщерите си. Без средства за скъпото медицинско лечение, той беше прибягнал до все по-отчаяни заеми, докато не се забърка с опасни хора, които сега го преследваха. Колко дължиш, попита Ектор, когато брат му приключи разказа си. Много. Повече, отколкото бих могъл да платя за няколко живота. Дай ми имената и номерата. Ще го разреша още утре. Ектор, не разбираш. Тези хора не приемат само пари. Те държат да дадат пример. Ако се появя с плащането сега, след като съм изчезнал. Остави това на мен, гласът на Ектор имаше авторитета на някой, който командваше бизнес от десетилетия. Имам достатъчно влияние в този град, за да гарантирам, че ти и момичетата ще бъдете в безопасност. Давид погледна брат си с месица от възхищение и облегчение. Наистина си станал мъжът, който баща ни искаше да бъдеш. А ти си станал бащата, който нашите дъщери заслужаваха да имат. Нашите дъщери. Ектор се усмихна за първи път, откакто беше пристигнал в хотела. Твоите дъщери, но и мои племенници. И ако ми позволиш, много бих искал да помогна да ги отгледам. Навръщане към имението, Давид на задната седалка наблюдаваше през прозореца нощна Варна, която се беше променила драстично по време на неговото отсъствие. Нови сгради, обновени булеварди, модернизирано пристанище, което отразяваше икономическия растеж, който брат му беше помогнал да изгради. Момичетата ще полудеят, когато те видят, Клара коментира, нарушавайки съзерцателната тишина. Те питат за теб всеки ден. Как се справят с всичко това? Не беше ли травмиращо за тях? Те са издръжливи и много обичани деца, Ектор погледна в огледалото за обратно виждане. И сега ще имат всичко, което заслужават: семейство, сигурност, образование и много любов. Когато пристигнаха в имението, Ектор настани Давид в апартамента за гости, който се намираше до неговата спалня, просторно и удобно помещение, което рязко контрастираше с хотела, където го бяха намерили. Клара приготви обилна вечеря за слабия и видимо недохранен девер, и тримата разговаряха до късно за планове за бъдещето. Утре ще взема момичетата за изненада, каза Ектор, докато Клара подреждаше чиниите. И също така ще започна да решавам финансовата ситуация. Ектор, не мога просто да приема помощта ти, без да дам нищо в замяна. Ще ми дадеш възможността да се запозная с племенниците си и да имам отново семейство. Това е повече, отколкото бих могъл да поискам. Когато Клара се сбогува тази вечер, Ектор я придружи до колата. Интимността на ситуацията създаде момент на напрежение между тях, внезапно осъзнаване, че връзката се е развила далеч отвъд първоначалните професионални граници. Благодаря, той каза просто. За всичко. Беше удоволствие да бъда част от тази история. Клара, Ектор се поколеба, сякаш събираше смелост за нещо важно. Много бих искал да продължите да бъдете част. Не само като служителка, но като семейство. Декларацията остана във въздуха между тях, натоварена с възможности, които никой от двамата не беше напълно готов да изследва. Клара се усмихна с нежност, която накара сърцето на Ектор да подскочи. Ще видим на къде ще ни отведе тази история. Тази нощ, за първи път от 15 години, Ектор не спа сам в имението си. Не във физически смисъл, а с успокояващото съзнание, че под същия покрив дишаше друг човек, някой, който споделяше неговата история и мечтите му за бъдещето.
От другата страна на града, Клара също имаше затруднения да заспи. Думите на Ектор отекваха в ума й, и тя си позволи да си представи, само за няколко мига, какво би било да бъде част от това семейство, което се раждаше от пепелта на стара караница и се укрепваше с истинската любов, която свързваше всички тези хора. Втората Коледа в имението във Варна щеше да бъде напълно различна от предишната. Където преди имаше тишина и самота, сега отекваха детски смях, оживени разговори и постоянният звук на семейство, което беше намерило своето място в света. 11 месеца бяха минали от повторната среща на Ектор и Давид, и трансформацията в живота им беше толкова дълбока, че понякога изглеждаше невъзможно да е съществувала по друг начин. Давид се беше интегрирал напълно в семейния бизнес, внасяйки творческа перспектива, която перфектно допълваше стратегическата визия на Ектор. Заедно те бяха разширили пристанищната група в области, които никога не си бяха представяли да изследват, включително социални проекти, които облагодетелстваха бедните общности на Варна. Беше сякаш всеки предлагаше качествата, които другият беше загубил през годините на раздяла. Близначките процъфтяха в новия си дом. Изадора и Мануела посещаваха частно училище, където се отличаваха както академично, така и социално, но запазваха спонтанността и радостта, които винаги се характеризирали техните личности. Стаята, която Ектор беше планирал за тях, се беше превърнала в царство от кукли, книги, цветни рисунки по стените и две легла, които рядко оставаха подредени поради постоянните игри. Клара продължаваше да работи в имението, но ролята й се беше развила естествено в нещо много повече от домашни услуги. Тя беше тази, която координираше графика на момичетата, която приготвяше семейните ястия, които станаха свещени, и която предлагаше майчинската нежност, от която близначките се нуждаеха, за да се чувстват напълно сигурни в новия си живот. Връзката между нея и Ектор се беше развила постепенно, с грижата на двама зрели хора, които разбираха значението на изграждането на нещо солидно върху истински основи. Нямаше драматични декларации или кинематографични моменти, а по-скоро поредица от малки жестове, интимни разговори и естествено нарастване на интимността, което ги изненадваше всеки ден. Чичо Ектор, кака Клара ще живее ли тук завинаги? Мануела зададе въпроса по време на закуска в един четвъртък през декември, гледайки на свой ред Чичо си и жената, която беше станала нейна майчинска фигура. Ектор почти се задави с кафето си, а Клара усети как лицето и се зачервява. Това беше въпрос, който витаеше във въздуха от месеци, но който никой от възрастните не се беше осмелил да засегне директно. Защо питаш това, скъпа? Клара смени темата, концентрирайки се върху сервирането на бананов шейк на момичетата. Защото вече имаш четка за зъби в банята на татко, дрехите ти са в гардероба в розовата спалня, а вчера ви видях да се целувате в кухнята, когато си мислехте, че спим. Изадора изложи фактите с бруталната честност на децата. Давид, който пиеше кафе с мляко, докато четеше икономическия вестник, свали вестника и погледна брат си и Клара с забавна усмивка. Мисля, че сте били разкрити. Татко, знаеш ли, че Чичо Ектор харесва кака Клара? Мануела попита баща си. Знаех. И мисля, че тя също го харесва. Давид намигна на дъщерите си. Искате ли кака Клара официално да стане част от нашето семейство? Да, двете извикаха в един глас, скачайки от столовете, за да прегърнат Клара. Ектор стана и отиде до мястото, където Клара беше прегърната от племенниците си. През последните месеци той беше планирал този момент стотици пъти в ума си, но сега, когато се случваше естествено, откри, че всичките му репетирани думи са изчезнали. Клара, той каза просто, протягайки ръка към нея. Когато тя хвана ръката му, Ектор коленичи точно там, в слънчевата кухня на имението, заобиколен от семейството, което тя беше помогнала да събере. От джоба на ризата си извади годежен пръстен, който беше купил седмици по-рано, чакайки подходящия момент. Нямам красиви думи или подготвени речи, той каза, гледайки я в очите. Имам само една истина, ти превърна тази къща в дом, превърна това семейство в нещо завършено и превърна сърцето ми в нещо, което не знаех, че все още съществува. Ще се омъжиш ли за мен? Клара погледна наоколо из кухнята, където беше прекарала толкова много сутрини, работейки сама, сега пълна с живот и любов. Погледна близначките, които задържаха дъха си, чакайки отговора, към Давид,
който се усмихваше развълнуван, и накрая към Ектор, мъжът, когато беше научила да обича не само със страст, но и с дълбочината на някой, който разпознава своята сродна душа. Да, тя каза и веднага беше обгърната от викове на радост и прегръдки от цялото семейство. Пръстенът се плъзна перфектно на пръста й, сякаш беше направен специално за нея. Беше елегантен солитер, без излишъци, който перфектно отразяваше личността и на двамата, класически, искрен и вечно красив. Сега ще имате ли бебета, попита Изадора с естественото любопитство на възрастта. Изадора, Давид се засмя. Едно по едно. Но ние също ще бъдем сестри на кака Клара, Мануела искаше да е сигурна във всички подробности. Ще бъдете дъщери на сърцето, Клара погари лицето на момичето. Завинаги. Сватбата беше насрочена за март, когато във Варна щеше да е по-малко горещо и дъждовният сезон щеше да е отминал. Ектор искаше проста, но значима церемония, на верандата на имението с изглед към морето, заобиколен само от хората, които наистина имаха значение в живота им. Клара настоя семейството и да участва изцяло в подготовката. Целия пое командването на флоралната декорация, братята и Рикардо и Мартин отговаряха за музиката, и дори баба Елица беше включена като почетна баба на близначките. Никога не съм мислила, че ще видя дъщеря си да се омъжи за милионер, Целия коментира по време на една от срещите за планиране, докато пробваха модели на булчински рокли. Но също така никога не съм виждала милионер, който да знае как да прави палачинки във формата на сърце за две взискателни момичета. Той не беше милионер, когато се влюбих в него, Клара намести простата, но елегантна рокля, която беше избрала. Беше просто самотен мъж, който трябваше да се научи да обича отново. И ти беше идеалната учителка за този урок. През месеците, предшестващи сватбата, имението претърпя пълен ремонт. Не за да го направи по-луксозно, а за да го превърне в истински дом. Официалният кабинет на приземния етаж беше превърнат в стая за игри за момичетата, градината получи професионална детска площадка, а един от апартаментите за гости беше превърнат в стая за Беатрис, дъщерята на Клара, когато идваше да прекарва уикендите. Давид официално пое съвместното ръководство на компанията, демонстрирайки естествена способност да общува с хора, която перфектно допълваше техническите умения на Ектор. Служителите на пристанишната група забелязаха промяната в братята, където преди имаше само хладна ефективност, сега съществуваше човечност и истинска топлина. Знаете ли кое е най-хубавото в цялата тази история, Давид коментира на Ектор по време на работен обяд. Не е само, че възстановихме семейството си. А че открихме, че можем да бъдем по-добри версии на себе си, когато имаме хора, които обичаме, за да ни вдъхновяват. Клара винаги казва, че правилните хора идват в живота ни точно когато имаме нужда от тях. Ектор погледна през прозореца на офиса към морето. Тя дойде, когато аз умирах от самота, ти се върна, когато аз се учех да обичам отново, и момичетата се появиха, за да ни научат, че семейството не е само кръв. Това е избор. Това е избор. В деня на сватбата Варна се събуди с идеално синьо небе и лек бриз, който разлюляваше палмите в градината на имението. Декорациите на целия бяха превърнали верандата в приказна обстановка, с бели и розови цветя, които ухаеха навсякъде. Клара слезе по стълбите на имението, облечена в проста, но зашеметяваща булчинска рокля, носейки букет от теменушки, същите цветя, които беше използвала, за да украси къщата в първия работен ден. Изадора и Мануела я придружаваха като малки шаферки, облечени в розови роклички, които ги караха да изглеждат като истински принцеси. Ектор чакаше на верандата, елегантен в тъмносин костюм, който подчертаваше очите му. До него беше Давид като кум, усмихвайки се с искрената радост на някой, който вижда брат си да намира щастието, което заслужава. Церемонията беше ръководена от мирови съдия, приятел на семейството, но най-важните думи бяха произнесени от самите младоженци. Искрени обети за изграждане на живот, основан на любов, взаимно доверие и ангажимент да бъдат партньори във всички аспекти на съществуването. Ектор, когато влязох в тази къща за първи път, беше само за да работя, Клара каза, държейки ръцете му, докато цялото семейство слушаше в развълнувано мълчание. Никога не съм си представяла, че ще намеря сродна душа, семейство, готово да ме приеме, и шанса да помогна да създам дома, за който винаги съм мечтала. Клара, ти ме научи,
че да обичаш не означава да губиш контрол над живота, а да откриеш, че най-добрите изненади идват, когато отворим сърцето си за възможности, за които дори не сме знаели, че съществуват. Ектор плъзна брачната халка на пръста и с ръце, които трепереха от вълнение. Обещавам да те обичам, да се грижа за теб и да изградя с теб семейство, което ще почете всички жертви, които ни доведоха до тук. Когато най-накрая се целунаха като съпруг и съпруга, близначките ръкопляскаха и викаха, целият плачеше от вълнение, и дори баба Елица дискретно избърса очите си с дантелената кърпичка, която винаги носеше. Последвалата сватбена веселба беше точно това, за което бяха мечтали, интимна, весела и пълна с човешка топлина, която беше превърнала това имение от символ на изолация в синоним на семейство и любов. По време на танца на младоженците на верандата, с звука на морските вълни като саундтрак и светлините на пристанището, блещукащи в далечината, Ектор прошепна на ухото на Клара. Благодаря ти, че ме научи да живея отново. Благодаря ти, че ми показа, че истинската любов си струва чакането. 6 месеца по-късно, по време на третата Коледа, която щяха да прекарат заедно като семейство, Клара направи съобщение, което окончателно завърши трансформацията на тази къща. Седнала в стаята, украсена с елха, която близначките бяха помогнали да украсят, заобиколена от мъжете, които обичаше, и наблюдавайки купата с пуканки, за която момичетата се състезаваха, тя сложи ръка върху все още дискретно заобления си корем. Ектор, Давид, момичета, имаме новина за споделяне. Настъпилата тишина в стаята беше натоварена с очакване и любов. Ектор, който раздаваше подаръци, спря по средата на движението и погледна съпругата си с изражение, което съчетаваше изненада и нарастваща радост. Изадора и Мануела ще имат братче или сестриче около Юли. Последвалата експлозия от радост отекна из имението и вероятно беше чута от съседите. Ектор обгърна Клара във внимателна прегръдка, близначките скочиха и извикаха от щастие, а Давид вдигна ръце в честване. Момче или момиче ще бъде, Мануела искаше да знае всички подробности веднага. Ще харесва ли да играе с нас? Изадора вече правеше планове да включи бъдещия си брат във всичките си дейности. Ще харесва, да, Клара се засмя, наблюдавайки семейството, което се беше оформило по толкова неочакван и перфектен начин. И ще расте, знаейки, че е много обичан от всички нас. Тази нощ, след като момичетата заспаха и Давид се оттегли в стаята си, Ектор и Клара се разходиха по верандата, наблюдавайки Варна, заспала под лунната светлина. Градът, който беше свидетел на 15 години самота, сега беше сцена на най-щастливото семейство, което можеха да си представят. Мислиш ли, че родителите ни биха одобрили, попита Ектор, обгръщайки талията на съпругата си. Мисля, че биха се гордели да видят, че ти и Давид сте намерили пътя обратно един към друг. И че сте намерили начин да почетете паметта им, като създадете ново семейство, основано на любовта. А ти? Щастлива ли си с живота, който изградихме? Клара погледна наоколо по верандата, където се бяха оженили, после към осветените прозорци на стаята на момичетата, и накрая към мъжа до себе си. Аз съм пощастлива, отколкото някога съм мечтала да бъде възможно. На следващата сутрин Варна се събуди отново със семейство, което беше намерило своята перфектна форма на съществуване. Семейство, създадено не само от кръвни връзки, но от съзнателни избори на любов, прошка, втори шансове и смелостта да вярваш, че никога не е твърде късно да започнеш от начало. Имението, което някога беше символ на изолация, сега отекваше от смях, оживени разговори и обещанието за много щастливи години напред. И във всяка стая на тази къща, във всяка снимка, която украсяваше стените, във всяка играчка, разпръсната по пода, имаше доказателства за една проста, но мощна истина: истинската любов има силата да трансформира не само индивидуални животи, но и да създава наследства, които се предават през поколенията. Скъпи слушатели, надяваме се, че историята на Ектор, Клара, Давид и малките Изадора и Мануела е докоснала сърцата ви. Това пътешествие за втори шансове, избрано семейство и трансформиращата сила на истинската любов ни напомня, че никога не е твърде късно да започнем от начало и че правилните хора идват в живота ни точно когато имаме нужда от тях. Ако този разказ ви е развълнувал, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да активирате камбанката, за да не пропускате никоя от нашите истории. Харесайте,
Ако вярвате в силата на любовта да променя животи, и ни кажете в коментарите, преживявали ли сте втори шанс, който е променил всичко. Споделете своите собствени истории за ново начало и семейство. Всеки ден ви предлагаме разкази, които празнуват сложността и красотата на човешкия живот. До следващата история!